България и Румъния влизат напълно в шенгенското пространство от 1 януари. Това реши Съветът на министрите на вътрешните работи в Евросъюза. Така контролът по границите ни с Гърция и Румъния трябва да падне от нова година, но с някои условия. Какво ще се промени и какви са първите реакции у нас и в Европа? Сега от нашите репортери. Първо към Брюксел и специалния ни пратеник там, Антоанета Николова. Добър ден, слушаме те. Добър ден. Министерството на вътрешните работи. Това е един заслужен резултат на всички наши действия, които сме изпълнявали през последните години. Действия, които бяха свързани с много усилия на всички служители от Министерството на вътрешните работи. Усилия, които бяха вложени в физическата охрана на българо-турската граница с всички средства, които използвахме, технически и така нататък. Много важна тема е присъединяването към Шенген на страните членки България и Румъния. Още през 2011, когато за първи път поехме председателството на Европейския съвет, представихме това предложение и бяхме абсолютно убедени, че и двете страни членки са готови да се присъединят към шенгенското пространство. Работихме усърдно, за да стигнем до тук в този момент и ще продължим да работим с Еврокомисията и страните членки. Силно вярвам, че румънските граждани заслужават този момент. Имаме и положителни теми днес. Присъединяването на Румъния и България към шенгенското пространство, което е нещо историческо. Шенген е едно от най-хубавите неща на Европейския съюз, заедно с еврото.